Връщаме се в студиото. Казвам добро утро на моя гост вече, госпожа Марияна Николова, началник на кабинета на вице-премиера Валери Симеонов. Ние сме подготвили кратко представяне. Вижте коя е госпожа Николова. Марияна Николова е юрист с богата практика и значителен опит в публичния сектор. Участвала е в разработката на действащата нормативна уредба в сферата на Държавната служба на Република България. Била е адвокат към Софийска адвокатска колегия, както и юрисконсулт в Топлофикация София. Заемала е различни експертни длъжности в Министерството на Държавната администрация. Била е на ръководни длъжности, включително директор на дирекция правно-нормативни дейности в Министерството на земеделието и храните. Избирана за член на управителния съвет на Държавен фонд земеделие. Работила е и в Държавната агенция за метрологичен и технически надзор към Министерството на икономиката. От средата на юни 2015 година е ръководител на отдел договорно-правен и правна защита в НЕК. Преподавател е по структура на администрацията и административен процес в Института по публична администрация към Министерския съвет. От май 2017 година е началник на политическия кабинет на заместник министър-председателя по икономическата и демографската политика, господин Валери Симеонов. Така, добро утро, госпожо Никола. Добро утро. Искаме се да обясним на зрителите какво представлява един началник на политически кабинет и що е то политически кабинет, защото сигурен съм хората познават само един началник на политически кабинет и това е Румяна Бъчварова, която е толкова прокламирана, но може би защото беше все пак и вице-премиер. Благодаря ви за въпроса. Общо взето, администрацията е много така широко понятие. Структурата на администрацията във всяко правителство включва и политически кабинети, които се структурират и създават към обикновено към министър-председателя, заместник министър-председателите, министрите, както и други членове, които са определени по закона за администрацията. В случая заместник министър-председателите имат определени началници на кабинети в своята численост, която е уредена в устройствения правилник на Министерския съвет и на неговата администрация. Освен това, нашия кабинет е структуриран и с други щатни длъжности, а именно съветниците, които са разпределени в съответните ресори, които са отговорност на заместник министър-председателя. Началника на кабинета организира работата на кабинета на заместник министър-председателя, структурира програмата, графика на срещите, осъществява и връзките на заместник министър-председателя с администрацията и с обществеността. Така че отговорността е доста голяма, тъй като политиките и целите, които се следват, се структурират в самия кабинет, определят се и съответно се съгласуват с заместник министър-председателя и с членовете на правителството. В това правителство има двама заместник министър-председатели, които на практика са без министерство, без портфейл. Точно как, така. Така техните политически кабинети са по-големи и те отговарят за голяма част от министерствата. Как обаче протича деня на един такъв вице-премьер? Нашия кабинет е с такъв заместник министър-председател в лицето на господин Валери Симеонов. Той е така наречения вице-премьер без портфел. Въпросът е, че ресора на отговорност, който му е възложен, е доста обемен и обширен, както знаете много добре. И ежедневието е доста динамично. Обикновено идваме към 8:30 на работа и не по-рано от 8 часа за момента си тръгваме, тъй като задачите и целите са доста краткосрочни и ние трябва все пак да се подготвиме за изпълнението на програмата за управление на правителството, т.е. да подготвиме цели, мерки, приоритети и така нататък. Отделно от това, документооборота, който идва при нас е значителен. Ние имаме много писмена кореспонденция, имаме съгласуване на становищата, които са по нормативната база, които се съгласуват съгласно устройствения правилник на Министерския съвет и на неговата администрация. Имаме писмени сигнали и жалби, съответно съвети имаме, които са структурирани в състава на Министерския съвет и нашия вицепремиер ги председателства, така че общо взето административната работа е значителна. Отделно от това осъществяваме и комуникацията с парламента, когато има парламентарен контрол и съответно следва да бъдат подготвени отговори на писмените въпроси, които постъпват в кабинет. На този фон,
Как всъщност протича чисто процедурно работата с останалите министерства? Ето Валери Симеонов е с ресор икономика, демографска политика, т.е. това са икономическо министерство, туризъм, социално министерство, според правилника. Да, според правилника на Народното събрание, на Министерски съвет и тяхното решение са разпределени определени министерства. Как всъщност комуникирате с тях? Как преминава там осъществяването на политиката? Те ви търсят и ви питат това добре ли е? Ами вижте сега, ние вече създадахме координация, така наречената координация в нашия кабинет. Всяка сряда вицепремиерът прави оперативно съвещание преди редовното заседание на Министерския съвет с ресорните министри, където се излагат проблемите и съответно се поставят цели и задачи, които са в рамките на седмицата. Това става всяка седмица, всяка сряда. Съответно пък началника на кабинета в мое лице координира работата на другите началници на кабинети, които са в ресора и подпомага чисто административно и технически дейността на самите министерства. Тоест ние с каквото можем помагаме, а съответно пък получаваме конкретна информация от самите министри. Тоест, те регулярно дават своята програма. Така вицепремиера преценява къде ще се заяви като срещи съответно и към конкретни събития, на които ще вземе участие. И съответно по ресора, който нали, е разпределен, съветниците обикновено отиват на конкретни срещи и предлагат политически решения, които са целеви от самия вицепремиер. На целият този фон има едно огромно предизвикателство пред администрацията и това е Европейското председателство. Каква е връзката на Валери Симеонов, на неговия политически кабинет и Европейското председателство на България? Ами вижте, ние много добре работим в Министерския съвет по този въпрос, в лицето на госпожа Павлова, както и координационно в лицето на госпожа Румяна Бъчварова, която е началник на кабинета на вицепремиера. Там се поставиха целево тези задачи, а именно има координация в самите министерства и към настоящият момент се прави подготовка, т.е. ще има конкретно обучение, което ще бъде насочено към определени представители от структурите на администрацията, които ще бъдат специално обучени, а именно да представят целите, приоритетите и също така в публичното пространство самата подготовка на председателството на Република България. Така че вицепремиера в рамките на своята ресорна отговорност координира своите министри в тази посока, а именно когато се представят конкретните събития, цели и мерки, ние всъщност ги обсъждаме, съгласуваме конкретните програми, съгласуваме още графика, нали, който ще бъде и съответно нали, така ще бъде изготвена и конкретна програма, която ще бъде нали, предложена от самия вицепремиер по самото председателство. Нека така да се опитаме да обясним на зрителите каква е разликата между хората, които работят в политическите кабинети и онази останала част от администрацията, за която сега се говори, че ще бъде реформирана, че трябва да бъде намалена и така нататък. Тоест, нека да обяснете всъщност каква е разликата между онези хора, които предоставят някаква услуга от името на държавата и вие, които всъщност ковете политика. Ами вижте, работата на политическите кабинети е доста подобна на тази административната работа, която се случва в структурата на министерствата, в нашия случай на Министерския съвет. Тъй като ние имаме такива длъжности, които са структурирани в кабинета, те имат конкретни отговорности и задачи, на които са им възложени посредством мен или посредством самия вицепремиер. Разликата е, че ние сме служители, които заемаме длъжността си нали, по трудово правоотношение, докато обикновено структурирането на администрацията е по закона за държавния служител. Съответно, разбира се, там работят и служители, които заемат длъжности по трудово правоотношение. Но как да ви кажа, за самия зрител е по-лесно да разбере. Ние сме вицепремиер без портфел, но едно мега министерство. Тоест, ние инкорпорираме толкова голям обем от ресор, че в крайна сметка, ако трябва да бъде структурирана специална администрация за нас, нали, ние може да се справим в тази численост, която би ни дал устройствения правилник на тази администрация. Разликата е, че при нас се работи в напрежение голямо. Тоест, ние в рамките на 9 щатни бройки трябва да инкорпорираме този обем работа, който в смисъл едно голямо министерство с около 100-150 човека трябва да го свърши. Въпросът е, че ние сме много подпомогнати от конкретните министри в случая, тъй като те не смилят нали, общо взето проблемите, дават писмено предложение и съответно ние тогава разглеждаме на политическо заседание нали, съответните цели и приоритети и предлагаме в това число и предложения в законодателната
служба, нали, в Република България, в законодателната уредба. Тоест, предлагаме директно законодателни решения и вицепремиера може да е вносител на заседанието на Министерския съвет на конкретно законодателно предложение. Но на този фон изключително любопитен въпрос. Как всъщност става прокарването, да кажем, на някоя реформа? Ето сега с административната реформа, която очевидно вече тръгна. Тоест, откъде идва, през кого минава? Ами вижте, това е доста болезнен процес, административната реформа. Тя датира от доста дълги години, поне аз откакто съм в администрацията. Не, даже и министерство си имахме на администрацията. Разбира се, точно така. Там съм работила и аз включително. Вижте, това е дълъг процес. В настоящия случай по проект са изготвени така значителен обем пакет нормативни промени, които ще бъдат разгледани и бяха предложени на заседанието на Министерския съвет на оперативно съвещание. Така че в настоящия случай, тъй като е подготвено вече целият пакет, комплект от законодателен пакет и документи, всички министри в рамките на конкретен срок ще могат да дадат допълнителни бележки и предложения по тези законопроекти, които всъщност да намалят административната и регулаторната дейност в Република България и да облекчат режимите, защото там наистина има проблем. Вие виждате, че както правителството заявява, нали, държавният служител трябва да е в полза на гражданите, така както и закона повелява. На целият този фон, ако обърнем внимание на работната седмица и на министрите, съответно и на политическите кабинети, освен сряда заседанието на Министерски съвет, което, нали, хората свикнали, знаят, всички телевизии показват включително и ние се опитваме поне това, което можем. През останалите дни, как точно се структурирате работата? Как върви? В какви насоки? Ами, тя върви обичайно, като във всяка една администрация. Първо, всеки ден обикновено се докладва пощата, гледа се графика на вицепремиера и съответно се допълват срещите, защото ние като изготвиме програмата, която е за седмицата, седмичната програма, тя е в един диапазон, от понеделник тя започва да се променя, тъй като има допълнителни задачи, които възлизат и съответно тя се преструктурира. Съответно възлизат и допълнителни задачи, които идват от самите министри като инициативи и като срещи и подготвят се включително и съветите, които работят и са постоянно действащи към вицепремиера, той ги председателства, нормативната база, която се следва към настоящият момент, която е регулярна. Въобще, общо взето, работиме си като една администрация в пълен обем. Казахте входящата поща. Идваме, може би, до най-важния въпрос. Сигурен съм, че ви търсят непрекъснато в предаването, се обаждате извън предаването. Хората се чудят как могат да имат връзка с Валери Симеонов. Как може това да се случи? Ами аз това мога да обясня, защото пощата, която идва при нас, е интересна и когато тя дойде, примерно идва запитване от български граждани, който иска да поздрави вицепремиера или съответно да отправи конкретен въпрос към него, той обикновено го адресира до Народното събрание. Аз искам да заявя, че той в настоящия случай заема качеството орган на изпълнителната власт, вицепремиер с конкретен ресор, който е икономическа и демографска политика и неговото работно място и кабинет са в структурата на Министерския съвет. Така че обикновено, когато имат някакви питания гражданите, директно могат да ги адресират на мейла на началника на кабинета или на вицепремиера, както и съответно да си отправят писмени запитвания в Министерския съвет по общото деловодство с адресат вицепремиер и те постъпват в нашия кабинет. В другия случай ние обикновено, когато постъпят през Народно събрание, те не се изпращат служебно или пък когато евентуално ние трябва да отговориме до Народното събрание, ние ги завеждаме, защото все пак те са от граждани, те поставят конкретни проблеми на вицепремиера, постоянно му пишат гражданите с конкретни оплаквания и проблеми, в това число и не в нашия ресор. Може ли всъщност да обясните за какви неща всъщност търсят съдействие от Валери Симеонов? Ами обикновено те търсят съдействие по отношение на промени, които са структурирани в законодателството, предлагат директно решения. По отношение на политиките, които всъщност той оглавява, икономически проблеми, проблеми, които са в сферата на здравеопазването, там има значителен проблем, вие знаете много добре, има доста болни хора, социалната политика, обикновено гражданите се оплакват, че са им малки пенсиите. Двата стълба на обществото са това и те и двата са към вас. Точно така. Нали, те са много свързани, нали, общо взето проблемите. Проблеми в областта на туризма, тъй като в настоящият момент вие виждате инициативите, че са конкретно насочени за обезпечаване на летния сезон и вицепремиера полага значителен ресурс в тази посока, за да може наистина
и българските граждани, и чуженците, така да видят, че ние имаме промяна в облика на нашите курорти. Тоест, това е пакет от мерки, които се следват, нали, но в един много кратък период се постигнаха цели, които всъщност значително през годините не бяха, нали, обсъждани. Няма да засягам тази тема, защото тя вече е публично известна на всички зрители. Още един любопитен въпрос. Как се осъществяват така заседанията на Тристранния съвет, този в който участват и синдикати, и работодатели? Ами те са регулярни заседания, както протича едно заседание, страните... Само да уточним, пропуснахме говорим за това, защото Валери Симеонов всъщност ги председателства. Да, сега в четвъртък на 29-ти ще има заседание на Тристранния съвет. Обикновено се подготвят писмени материали, някои от материалите, които са минали на комисии, минават на подпис. Другите материали обикновено се докладват на самия съвет. Съставя се дневен ред, както всяко заседание. Има ли гореща дискусия? Наблюдаваме през последната, може би, година сериозен сблъсък между синдикати и работодатели. Има ли ги тези емоции на заседанията? Или там вече ние по-работа? Сме съвсем в началото, нали, на заседанията, така че може би такива дискусии ще възникнат, но в рамките на спора се ражда истината. Така че вицепремиера е отворен да разгледа всички гледни точки. Той лично гледа заседанието и определя предварителния дневен ред, както му се следва и по правилника за организацията на съвета. Така че общо взето всички въпроси на болели ще бъдат разгледани. Няма да останат такива, които, нали, всъщност няма да бъдат засегнати. Разбира се, в рамките на нормативната база и в установеното от законодателството и определено, нали, срок и време, тъй като вие виждате, че законодателството е динамично и понякога, в крайна сметка, не всичко може да бъде засегнато своевременно. Изисква се време. Как, всъщност, доста интересен въпрос, как народните представители отправят питанията си към вице-премиера Симеонов, след като на практика има и министри, към които могат те да попитат? Тоест, как се определя кога да стигне до по-високото ниво и как само до конкретните министри? Ами, както и министрите, които са органи на изпълнителната власт, подобна е, тя не е длъжност, по-скоро това е, как да кажа, правомощие, нали, на заместник министър-председателя да отговаря и на парламентарни въпроси, които идват по официален път при нас. Тоест, по линия на Народното събрание постъпва въпроса и има срок, в който въпросът може да бъде подготвен и съответно, нали, вице-премиера да отговори на него. Когато вице-премиера прецени, той може да отложи въпроса, писмения въпрос, съответно с определен срок и когато дойде време за отговор, съответно той да бъде подготвен и да отговори в пленарна зала. Така че това е обичайно. Както министъра отговаря, така и вице-премиера отговаря, така и премиера отговаря. Ти имаше едно участие на Валери Симеонов в парламентарен контрол. Общо взето, тъй като все пак и парламента е в началото, вие виждате, че вече започнаха парламентарните питания по въпроси. Да, абсолютно нормално, разбира се. Така, мисля, че това, което говорим в момента, представлява доста неясно за зрителите, и то не само нашите, още някакси в нашето общество. Това, което сме забелязали, е неясно, че има неяснота относно управлението на държавата, начин на структуриране на институциите. И все пак, нека накрая да поясним, когато решите да имате някаква законодателна инициатива, тя как преминава през Министерски съвет, за да стигне до Народното събрание? Ами вижте, зависи. Когато е в ресора на отговорност на вице-премиера и трябва да се предложи конкретна законодателна инициатива, която не е от самия министър, а от някои от държавните агенции, защото вие знаете, че освен министрите, ние в крайна сметка в нашия ресор, в ресора на вице-премиера де юре, влизат и доста държавни агенции, които са структурирани в Министерския съвет, а съответно и изпълнителни агенции. Така че, когато има конкретно предложение, заместник министър-председателя по икономическата и демографската политика, господин Симеонов, подготвя проекта и съответно през по линия на главния секретар той се докладва за заседание на Министерския съвет. Подготвя се директно от самия Министерски съвет. Има си дирекция, която всъщност през която ние комуникираме, дирекция правна, там се подготвят нашите писмени материали и съответно се подготвят за самото заседание. Когато има някаква друга законодателна инициатива, тя преминава по линия на Народно събрание през парламентарната група или редица народни представители, както знаете. Така че това си е обичайната, нали, законодателна инициатива, която си се следва по нормативна база. И накрая, може би, за да така да обобщим, също един интересен въпрос за
кръглите маси, дискусиите, които се организират. Тоест хората малко смятат, че това едва ли не събрали се някакви хора да поговорят, но те са важни. Какво е тяхното място всъщност в въобще целият този живот на изпълнителната власт? Ами вижте, аз, понеже съм човек от администрацията, изключително много държа на обсъждането. Тоест, работата в екип, нали, и конкретните предложения, които се поднасят в рамките на една дискусия, на една кръгла маса, дали ще бъде съвещание, дали ще бъде съвет, дали ще бъде обществено обсъждане, винаги е полезно, защото не само, че постъпват предложения, които най-малкото не са били обсъждани, нали, тези предложения биха могли съответно да проистъкат и значителни последици, които да бъдат в полза на правителството. Така че във всички случаи една кръгла маса е положителна и аз широко приветствам. Вицепремиера също обича да обсъжда и да, така, да дискутира темите в по-широк обхват. Ние даже ще имаме следващата седмица такава кръгла маса с Държавната агенция за бежанците по конкретни въпроси, които са предложени от директора на агенцията. Аз ви благодаря за това участие. Бързам да кажа на нашите зрители, че то е първото от поредица такива, които ще има много. Сега си говорихме за устройството, за да може да, така да вникнете в начина, по който функционира като цяло Министерски съвет и кабинета на Валери Симеонов. За напред вече ще си говорим и за конкретни политики и с вас, и с останалите членове на кабинета. Благодаря ви още веднъж за това участие. И аз ви благодаря. Ще се видим след малко.